Аз съм Боби и добре дошли в канала ми. В днешното кратко видео ще отворим пакет 96 до 101 за 4000 диаманчета. Събрал съм и имам 4080. Окей, айде да го отваряме. Пожелайте ми късмет. 3, 2, 1. Бам! Хора, не знам какво ще ми се падне и цъкаме. Окей. Турция. Рама. Не, хора. Какво е това? О, хора, Рама. Колко струва? Ох, 15 000, ужас. Окей. Не беше нещо особено, но ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и да цъкнете лайк бутона. Чао и до следващия път!